Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Ще ви покажем интересни места, духовни ценности, исторически данни. Ще разговаряме и с интересни хора. Мирослав Гонешки се казвам. Аз съм отскоро във фирмата, но фирмата работи от доста отдавна. Това, което знам за историята, е, че мандрата е създадена 59-та година и от тогава не е прекъсвала съществуването си. Намирала се в самия град и по-късно е преместена тук. Като през 2006 година до 2008 е направен пълен ремонт. И в нашата мандра се работи единствено с сурово мляко и ние предлагаме продукти от висок клас, нали, премиум продукти, сирена и кашкавали. Всичките са от мляко. Също предлагаме и сирене, което е смес между кози, овче и краве мляко. Най-много продаваме в Ловешка област, в която се намираме. Също така имаме представители в София, както и в Плевен и Плевенска област. Конкретно в мандрата работят 21 човека. Пожелавам им да сме още дълги години заедно и да продължаваме все така. Като аз искам да представя господата, които са живата история на тая мандра. Колегата Явор е от 82-та година тук и продължава да работи. Колегата Нино е от 96-та година в мандрата. Той ни е майстора на сирене. Имаме награди, два медала за сирене и един за кашкавал. Най-истинското сирене е от овче мляко, то си е най-хубаво. Това е здравословен, полезен продукт. За лечебна цел се препоръчва прясното сирене. Пожелаем ви живота и здраве и дано другата година да е по-добро. Казвам се Изабела Янкова. Родом съм от Балчик, но 41 години съм в Тетевен. Първо, любовта ме доведе и тя ме накара и да стана. Терена не е наш, закупихме го с идеята да направим още един сладкарски цех. Имаме сладкарница, съществува 27 години. Впоследствие обаче, при почване на строенето, решихме да направим малко семейно хотелче. Добър ден, добре дошли в нашия хотел. Аз се казвам Мария Колева. Здравейте, казвам се Еница Янкова и от 14 годишна възраст работя при своите родители. Като се занимавам с техните дейности и полека, понеже те са доста, така от всях нещата, които мен ме привличат и ме влечат и смятам, че ще бъда полезна в тях. И един от тези е нашия хотел, който те кръстиха на мен. Исках да бъде по-интересен хотела и всички стаи са бутикови. Но имаме пролет, лято, есен, зима. Имаме морска стая, тъй като аз съм от морето. Има и тетевенска, тъй като мъжа ми от тука. Караме да бъда по-отговорна. Чувствам го с всяка изминала година все повече като своето място и нещото, което искам да правя за в бъдеще. Имаме розова стая, ако искате да ви е розово през целия ден. Имаме стая на влюбените, която е най-посещаваната. Която е в червено, има елементи от Франция, нали, тя е родината на любовта. Постепенно се старая да развивам нещата, които се случват при нас. И лилави стаи, и много други, ретро и така. Исках, когато човек го посети, да не е в някаква скучна атмосфера и следващия път, като дойде, да си пожелая друга стая или ако толкова много му е харесала тази, в която е бил, която вече се случва доста често, си посещава пак неговата стая, даже и така си ги казват. Това е моята стая. 13 стаи и 3 апартамента. Освен тях, разбира се, се грижи много за добрата храна, за доброто обслужване. Има много нови идеи. Правех тематични вечери, примерно българска вечер. Целият персонал бяхме облечени в носи с българска кухня изцяло. Нали, с майка ми измисляме менюто. 80% от семейството ни работи тук. Много ми харесва да се занимавам с украсата на дадени мероприятия. При нас са доста сватбите. Като аз съм главният готвач, дъщеря ми и сина ми са менеджери. Постепенно покрай майка ми придобих опита и фантазията, която тя има.
Случва се да спориме, но винаги стигаме до най-доброто решение, независимо дали е на по-възрастните предложението в семейството или е на по-младите. И младите хора какво искат? Нещо по-различно, нещо по-ново? Много хора наемат хотела и правят сватби при нас, тъй като ние сме затворили кръга и предлагаме всички видове услуги. Нашите гости предимно са от България. За мен по-голямата гордост е, че персонала е 90% този, с който сме отворили. За мен ТТВ не е първородното ми място, второ мястото, на което искам да остана и да се докажа, че дори в малките градчета могат да се случват много хубави неща. Не е нужно да бъдеш в големия град. Обичам много музиката, освен рок, всичко друго. А татуировките имат символика, те не са случайни. Търкелите са моите любими животни, те ми вдъхват живот. Една татуировка я направих заради дъщеря ми, защото тя участваше в Гласа на България. Аз съм певица, предимно се занимавам с поп и джаз. Има хубави други български, които са ми така доста на сърце. Къде е моето либе? Дали мисли то за мене? Я за него съм родена и за него я ще умра. 15 години в едно училище имаме столова, в която изхранваме деца. Те са от две различни училища, но в един и същи стол се хранат. Част от семейството ми се е ангажирало да им сервира. Правим го безплатно, да. Коленичих аз пред него и със сълзи на очите. Ако аз да те излъжа, по-добре аз да умра. Елате при нас, за да се почувствате от дома. Село Михалково. То се намира в непосредствена близост до град Девин. Жителите от Михалково се радват на добри работодатели, които осигуряват работна ръка в консервната фабрика, в магазина за млечни продукти и в фирмата за производство на минерална вода. Михалково се намира магазин за екологично чисти млечни продукти. Радват се местните жители и преминаващите. Фирмата разполага с фирмени магазини и в София. В село Михалково има два храма, където миряните могат да се помолят за здраве и успех. Казвам се Георги Дългачев и съм управител на предприятие за преработка на гъби, плодове и зеленчуци, село Михалково. 20 години работи предприятието,
с около 16-17 човека персонал. Персонал се намира трудно, по-квалифициран, който се квалифицира естествено тук, но работим си ние същи хора, нямаме текучество. Еми за нас е добре, предполагам, че и за хората е добре, щом не напускат, значи са доволни. И започнахме с преработка на гъби, понеже тази сграда беше габарник. Трябваше нещо да правим, започнахме да бланшираме и след това решихме, че вместо да продаваме бланширане бидони, ще правим в буркани. Но след това малко-малко разработихме други артикули и сега имаме около 80 артикула. 8-9 вида компоти, люти чушета, краставици, турши, а и сладка правим. Правим малко количество сладка и за нас е нужен малко материал. Най-новия са тези компотчета в шишета. Натурални продукти, ами единственото, което е нужно, иска постоянство и коректност. Друго не се иска нищо. Този бизнес няма да го оставим, понеже аз с него се занимавам от 25 години. От съзнателния живот повечето време съм занимавал само с него. И не бих го сменил с нищо, да напускам България, късно пък не виждам и смисъл. И нашата държава е прекрасна. За Михалко си е родното место. Помагат ми съпругата и дъщерята. Пожелавам на всички да са живи и здрави най-напред. И все така усмихнати и работливи. Село Михалково продължаваме по многобройните завои. Стигаме едно архитектурно чудо, един комплекс, който предлага спа услуги, хотелска част, ресторанска част с вкусни гозби и една прекрасна гледка, на която можете да се насладите. Здравейте, добре дошли! В фитнеса се намират многобройните медали на фамилията. Жителите на селото пътуват по планински път, който е постоянно изравен от многобройните атмосферни влияния. Пътят е съсипан и от дърводобива и тежките камиони, които всекидневно рушат това, което е останало. А хората все още се надяват той да бъде асфалтиран. 100-годишна жителка на селото е споделила с тъга, че си замине от този свят без да е стъпила на асфалт.
Жителите на селото споделиха, че много млади семейства закупуват къщи в селото и се заселват, раждат и деца и се надяват, че ще се намери институция в България, която да реши и тяхният проблем. Добре дошли в нашото китно, хубаво, родопско, българско село и изоставено село. Това е вода, която е пими. От водоисточник, мътна вода, на третия ден малко се избистрила. Беше много по-мътна. Плащаме редовно. Няма човек, който да ни плаща тук вода. Принуждаваме се да си купуваме вода допълнително. Михалково ходим, те наливаме от други водоисточници. По Михалко ходим там на извора, а тая вода се тече така. Нито може да перат хората, нито могат да готвят, нито могат да пият. Еми аз съм на 60 години, 61, пътя си винаги такъв. Ние се борим да го направят пътя, да си идват гости, да си идват децата, роднини. Благодаря на телевизията, че дойде в нашето село. За първи път много години сме желала да дойда, да видя, че и тука хора живеят. До ден днешен никой не ни обърнал внимание. Пътя го видяхте. Най-болният въпрос ни – пътя, Михалково Чуреко и водата. Друго горе-долу бива. Не до изгладено точно както трябва, ма бива. 90 години ни път нямаме. Имаме млади хора. Пътуват за Михалково на работа. Чупят се колите. Плащаме данъци. Ако знаеш, моя син товаря всеки ден от тук пръс да пълни дупките. Плащат се винетки, те макарята му минат коли. Вълците ви ги виждат какви са разтурени. Минава ВК-то и енергото ги изкупая разтуря и така остана. Обещава ВК-то, че ще ви направят, нищо не направят. И за ВК-то има и друга забележка. Там от центъра на водата, дето ни идва, като вали дъжд, водата влиза в водоема и на нашата вода става кафява. 77 години карам, тук съм родена, тук живея. Хората, които идват тук, много харесват нашата природа. Изгледа, въздуха, всичкото ни хубаво. Децата не живеят по градовете, но на гости, когато дойдат, винаги са посрещнати, винаги са приети като гости специално. Ние сме добри хора, родопчаните, гостоприемни хора и много обичаме гости да ни идват. Нема човек да е дошъл и да не сме го посрещнали като хора. Всичко си вадим, биопродукти и да нямаме път. Казва Смилянски. Това е Родопски. Ами болният въпрос, пътя се води асфалтиран, знаци, има винетки, ни плащаме данъци. На екскурзия по цяла България такова никъде такъв път не сме видели. Дай Боже дано да помогнете. Ги докараха за път. С трупи товарени, това е 30 кубика, 30 тона товар. Как да издържа този път? Път на републиканска мрежа, трети клас. Не е общински, ни нищо. Значи трябва да се занимава. Ако има някаква възможност, челъм 5 км. Зимата имаш болен човек. Обадиха да дойде линейка. Обаче не можа. Не можа, с отдел човека го свалиха, с леки коли го скараха надолу. А пък друг случай има момчето почина тука. Линейка не може да дойда. Най-официално от името на цялото село ги карим да дойдат да проверят и да видим какво да правим. Работа стои на едно място. Кмет не прави път без пари. То трябва да има пари от някъде. Ни да гласува селото, нито нищо. Без вода, без път не става работа. Изгубихме надеждата вече. Казват, че стават и чудеса. Дай Боже да станат. Дай Боже да станат чудеса. Та е първата църква в селото. Преди 12 години немахме нито една. Се намери много добро момче, Илия Девежиев. Я построи, от тук е момчето. Като я построи, цяло село се събрахме, радвахме се, защото църква немахме въобще. И сега вече са две, Тая и Възнесение Господно отсрещ. Васил Мадански пак там я построи. Хубава църква, ходим на всички празници, събираме се. Празнуваме на Богородица, празнуваме на Тая, патрона като и на Спасов ден. Празнувам отсреща, курбани се правят, събират се хора, идват.
Това беше всичко за днес, уважаеми дами и господа. Ще се видим следващата събота по същото време.